Хем Илмир Решев съм, художник. Работя в областта на видеоарта и новите медии. Идеята за този фестивал се роди от световните тенденции за изнасяне на съвременното изкуство в социума или в социална среда, каквато е едно технопарти. Този фестивал претендира да е именно едно шоу или една изложба, бих казал, на излагане на произведения на изкуството, каквито са видеоарта в пространството. Тази идея, която имахме, да наситим това пространство с здрав звук и наистина с хубава визия, се получи. Мисля, че феновете на електронната музика по нормален начин ще приемат нашето послание. Повече хора се занимават с визуално изкуство в такъв смисъл, ако говорим за нови технологии. Вече в училищата компютъра навлиза масово и това е нещо, което някой може да го отричат, но това е едно от изразните средства, което се налага в съвременното изкуство. Нашата фондация, която създадахме преди 4 години, именно да работи изцяло в най-новите технологии в областта на съвременното изкуство. Това е и големия проект, който го правим всяка година, фронт за комуникация, който е изцяло с нови технологии, видео, нет, уеб проекти и работа в мрежата. Казвам се Деница, диджейското ми име е Cool Boostar и съм от организацията Transmission. Аз съм от Стара Загора, но имах късмета да свира на повечето места из България, в повечето клубове, което е пълно удоволствие, тъй като виждаш, опознаваш хората, които се интересуват от такава музика. Това ми е първата най-добра изява. Славата е нещо, което не може просто да не стане, ако си добър. Аз държа да стана много добра. Хубаво е, аз имам вяра в себе си и като знам, че хората имат вяра в мене, тогава оставам по-силна. Аз съм Cool Boostar, а вие гледате Техно. Hey, motherfucker, are you jerking off again, you horny little...
little bastard can't do anything right. You can't fuck, you can't suck. Let me be that dick. You see, you gotta do it faster, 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 faster. Аз съм Иван Николов. Михаил Димов. Аз се занимавам с видеоарт. Подобни партията са канал, по който, през който може нашето изкуство и нашето послание да бъде видяно от много хора и то от хората, които ни интересуват. Нашата идея е не да правиме неща, които да излагаме в галерии, т.е. изкуство, което да не се излага в галерии, а изкуство, което да е живо, да е част от едно преживяване. Едновременно музика, едновременно визия, едновременно танц, едновременно нещо, което се случва в този момент и никой не знае какво ще се случи. Тоест, едно изкуство за всички сетива.